Това е първият епизод от кампанията на Cultural Offer 2 и сега сме в зелен период. Аре, Каптан Прайс. О, Каптан Прайс, Много телефона. Та, както беше скандинавски, на тази снима. И ме забравяш, че не си много, защото не си дал, защото е тъм акцион. Не трябва да пишем да се развича. Така трябва да направите. Ще се полетим, не? И ще разложа ето тук. И си има и видите. После хубавка. Ера. Моето време вече. Така, Каптан, вземи се с хора, това желавам се. Хора. Ето да се пъти. Прайс, прайс, прайс. Ще се прескоча да видя ситуация първо. Той е герой. О, боже. Химичен завод. О, по-жалко има. Сега не дошли никъде да не дам. Не знам, съм в Алпите. Или в Аляска. В Алпите не знаеш, аз съм брели. Но в суд. Мисля, че делам. Добре, няма да подаваме и така. И това става лошо. Защо? Ето защо. Майто ли беше ситуацията? Да. Газ, дай сега дебил коса. Газ, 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 газ. Тихо, ай, сега не пада някой дебил за мен. Ето я вече не мога да бъдеш, така че. Продължаваме, защото пъти. Ей, така е, ще ми много ще. Сега се спрях. Това е реминае. О, тук е кръм. Опа, па, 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 па. Това е добре. Но се спускаме още такива хора. Още такива трябва. На хората е стига. Не знам на трябва. Не. Пърна. Ева. Ами, прави се тук. Добре. Ако ма пътите първо тягаме, защото ще е много сладни. Това че... Ох, не ти да са, не да не да зърху са. Ох, бъде да правиш. О, бе смерти, а, са, са, са. Мъж, не скуче. Остай, пичко. Добре, Кринсо. Мама бежа отряд. Не ти бежа отряд. Не, тук. Добре, тук би трябвало много игра.
что хотел, она утра. Надо ли? Убьем все. Super, wow, super nice. То есть это то самое, если там все три идеи, а что все делать и идти. Горето тук разбирам всички тази, които обитават тази област и ги пишат. Това е един грешен възможност.